Политиците се потриваха десетилетия. Нищо не сториха за възстановяване на поливното земеделие. Впрочем, сториха. Опустошиха каквото можаха от канали, помпени станции, съоръжения. Всеки според способностите си даде принос. Принос бяха и обилните предизборни обещания как водата ще потече към нивите като от рога на изобилието. Някакви си там водни войни имало някъде си. Пък климатични промени и засушаване се задавало, защо пък точно на нас да се случи. Да, обаче яйцето опря там, където трябва. Сондажи и кладенци да бият фермерите, така да се спасяват. На когото му е патила главата, отходене по мъките, за да узакони един такъв водоисточник, знае, има няма месеци, че и две години минават, докато си извадиш заветната тъпия. До тогава я камилата, я камиларя. Съвсем смислено предложение направиха земеделците да се облегчи тази процедура, да мине само с едно уведомление. Правиш сондаж, ползваш до 50 кубика вода в денонощието. И аха, това да влезе в закона за водите. И ето пак скандал. Емил Димитров, както преди месеци насърчаваше правенето на кладенци, изведнъж изненада Народното събрание в така наречения парламентарен контрол. Такава свободия не бива. Всеки да дупче и ползва подземни води. Всъщност, дали не е прав? Дали няма да се наруши водният баланс и да се предизвика още по-голяма суша? Да си припомним условията за кандидатстване за напояване в личните стопанства по мярка 4.1 на Програмата за развитие на селските райони. Подаденият проект е допустим, ако осигурява 15% пестене на вода при състояние на водното тяло, определено в плана за управление на водите като добро, или 30% пестене, ако водното тяло е под определеното добро. Това никак не е случайно. Играят тук регламенти и директиви. И сега изведнъж, ало, Министерството на околната среда, уведомявам ви, ще си направя един сондаж. Да се намери логика в изказването на ревизорум може. Той за втори път предупреждава, че разполагаме с 45% от капацитета на язовирите. Особено язовир Камчия, че може курортите там да усъмнат без вода. Че вода за поливно земеделие може да няма. Защото по закон осигуряването на питейна вода е приоритет. Увиснаха ченетата на депутатите от опозицията и сезираха прокуратурата. Как иначе ще изпуснат на тепсийка подаден сериозен повод? Кой е виновен? Да понесе отговорност. Пред премиера обаче Емил Димитров друга песен запя. Стана твърде сговорчив. Какво мисли последно, не е ясно. По-важното е Десислава Танева дали ще прокара в закона за водите искането си за кладенците и сондажите, защото бизнесът на фермерите е залог в тази ситуация. Ясно е, действа се аварийно. Ама задава ли се едни 848 милиона лева за рехабилитация на каналната мрежа от плана за възстановяване и устойчивост на България заради пандемията от коронавирус и още едни 80 милиона лева по програмата за развитие на селските райони, които отиват в напоителни системи. Резултатите в необозримото бъдеще. Затова дупчете сондажи.